Ранената мъжка енергия се проявява в живота, когато един мъж има привързаност към успеха. Страхува се от провал. Има нужда да е постоянно прав. Може да бъде агресивен и да използва насилствена комуникация. Той е студен и дистанциран. Може да бъде критичен и осъдителен. Егоистичен, заседнал е в ума си, не е в контакт с емоциите и сърцето си. Може да е отмъстителен, откъснат от женската си енергия. Когато мъжката енергия е здрава, мъжът е непредубеден, ангажиран и мощен, с дълбока почтеност, смирен, съсредоточен и дисциплиниран, инициативен, честен, отговорен и състрадателен. Какво представлява мъжката енергия? Кои са 6 типа мъже? Към кой тип спадаш ти и как да разбереш от кой тип са другите? Отговор на тези и още много въпроси относно мъжката социално-сексуална иерархия ще намерите в книгата «6 типа мъже».